Стой изправен, ще си контузиш кръста. Реплики, които биват изключително често разменени между трениращите в залите, но този съвет е универсално грешен. Мисконцепцията за рискът от контузия при навеждане напред произлиза от това, че повечето хора бъркат промяната в ъгъла в гръбнака, т.е. огъването на гръбнака с товар, с промяната на ъгъла на торса спрямо земята, но с неутрален гръбнак, и смятат, че първото по някакъв начин е асоциирано с второто. Всъщност, навеждането напред е задължителен компонент при правилното изпълнение на клека и повечето хора ще имат нужда от известна доза навеждане напред, за да може лостът да бъде позициониран над средата на ходилото, което е всъщност центъра на баланс в тялото. Като навеждането напред, т.е. промяната на ъгъла в торса, няма нищо общо с огъването в гръбнака. Всъщност, по гръбнака всеки един от нас има мускули, наречени еректори, които отговарят за поддържането на неутрален гръбнак при навеждането напред. Нека сега обсъдим какво се случва, ако ние не се наведем напред при изпълнението на клека. Когато ние не се наведем при изпълнението на клек, се случват две неща. Първото нещо е, че ние ще залитнем назад, защото лостът ще бъде позициониран зад средата на ходилото. И второто нещо е, че клекът е многоставно движение. Поради факта, че клекът е многоставно движение, ние имаме тазобедрено сгъване и разгъване и коляно сгъване и разгъване. И ако ние се стремим да седим изправени и по този начин изместим лостът зад средата на ходилото, ние ще паднем и по този начин ние няма да сме балансирани и същевременно ние най-вероятно ще изпаднем в хиперекстензия, която от своя страна, когато тръгнем да минаваме под паралела, ще се превърне в бътлинг, т.е. огъване в гръбнака. И същевременно ние по този начин няма да можем да натоварим мускулите в седалището и, разбира се, задните бедра. Като по този начин ние не изпълняваме предназначението на клека, което е да тренира цялата кинетична верига. Мускулите от стъпалото, мускулите около нашите бедра, т.е. квадрицепсите и, разбира се, мускулите в задната част на нашите бедра. Тук говорим за семимембранозус, семитендинозус, бицепс феморис и, разбира се, седалищната мускулатура, използвайки торсът като средство за пренасене на силата, която краката и тазобедрената става, разбира се, генерират към преместването на товара, докато, разбира се, торсът се намира в неутрална позиция. Сега, нека обсъдим и всъщност как да се навеждаме правилно. Ще използваме, разбира се, Бети за целта. Сега с Бети ще демонстрираме какво означава да се навеждате напред грешно и, разбира се, правилно. Искам тук да отбележа, че Бети кляка low bar и това, което ще кажем, се отнася и за high bar клек, като разликата между high bar и low bar е в позицията на лоста на гърба, което от своя страна променя ъгъла на торса спрямо земята, защото лоста ще трябва да се намира в двата случая, low и high bar, над средата на ходилото. Сега, Бети, ако обичаш, позиционирай се, все едно ще изпълняваш low bar клек, но искам да покажеш какво се случва, когато се опитваш ексклузивно да седиш изправена, т.е. да клякаш изправена. Да, това в момента не беше актьорско майсторство, но както виждате, лостът се намира, тя дори не може да клекне додолу, лостът се намира зад средата на ходилото и тя буквално ще падне назад. Сега в този конкретен случай Бети е малко крайен случай, защото тя има дълги крака спрямо торса, т.е. има къс торс спрямо дължината на краката. И това при нея много рано в движението я принуждава да позиционира лоста зад средата на ходилото и тя започва да го и баланс. Сега, Бети, ако обичаш, покажи
правилно изпълнение на клека за твоята антропометрия. Както виждате, лосът се движи по относително права линия над средата на ходилото и тя може да достигне правилна дълбочина, разбира се, за лоубар клек. Сега, Бети, ако обичаш, демонстрирай какво се случва, ако се наведеш твърде много напред, разбира се, с неутрален гръбнак. Тоест, тук искаме да покажем сега в момента навеждане напред, но грешно навеждане напред. Навеждане напред, при което лостът се намира пред средата на ходилото. Даже може още малко да се наведеш напред. Ето това вече е грешно навеждане напред. Наведи се напред, но без да даваш таза на заре. Малко като good morning. Ето виждате какво се получава. Лостът отива пред средата на ходилото. Тазът не се движи на заре, а тазът се движи по-скоро надолу, а заедно с това се променя единствено ъгъла в торса. Тоест, тя се навежда напред без тазът да отива назад, което от своя страна измества лоста в позиция, при която той се намира пред средата на ходилото. Бети, ако обичаш, демонстрирай още веднъж, наведи се напред без да отива таза назад. Ето, това беше може би най-добрата демонстрация. Това е навеждане напред, но грешно навеждане напред. Лостът се намира в този случай пред средата на ходилото. Сега, Бети, ако обичаш, демонстрирай и възможно най-грешното от всичките случаи, в който гръбнакът се огъва. Сега това, честно казано, е малко... Да, ето това вече наистина. Даже ако обичаш, може още малко да се огънеш в горната част на гърба. Ето това е вече грешно навеждане напред. Промяна на ъгъла в торса, но и промяна на ъгъла в гръбнака. В този случай имаме флексия в торакалната област и дори флексия в лумбалната област. Още малко, даже. Ето това вече е наистина грешно изпълнение на клека. В този случай се наблюдава огъване в гръбнака заедно с навеждане напред, което разбира се е грешното и опасното при изпълнението на клека. Сега, как се навеждате напред правилно? Това ще зависи изключително много от вашата антропометрия. Бети, да не те изморяваме повече. Една последна демонстрация ще искаме от теб. Нагласи се, както ще си изпълняваш лоубар клека по принцип. И сега ще коментираме какво, за какво мисли тя всъщност. Изправя се, позиционираме лоста на правилното място. Гърбът се намира в неутрална позиция. Поеми въздух. И сега седни на заре и като резултат това се наведи напред. Промени ъгъла в торса. Какво се случва? Тя се навежда напред, но се навежда напред като резултат от сядането назад, което позиционира лоста над средата на ходилото, което е центъра на баланс в тялото. Сега в момента някой ще каже, Бети има лек бътлинг. Да, в този случай има лек бътлинг, защото тя още не е загряла. И по никакъв начин не си е мобилизирала задните бедра, таза и така нататък. Но това, което искахме да демонстрираме е, че при нейната антропометрия тя се навежда напред, но лостът се намира над средата на ходилото, което е правилният за нея клек. Ако вие имате къс торс и дълги крака, вие ще се навеждате напред. Но ако се навеждате напред и лостът се намира пред средата на ходилото, това значи, че не сядате на заре и това значи, че клекът ви е грешен. Ако имате дълги, извинявам се, къси крака, ако имате къси крака и дълъг торс, то тогава вие няма толкова да се навеждате напред. Вие ще клякате изправени, по-изправени в сравнение с някой да речем като Бети, но лосът ви ще се намира над средата на ходилото, което означава, че за вашата антропометрия вие ще клякате правилно. И отново да се върнем към възможно най-голямата грешка и всъщност мястото, откъдето идват контузиите, и те са, че огъването в гръбнака е нещото, което е грешно и опасно, а не навеждането напред, докато лостът се движи под права линия над средата на ходилото. Разбира се, има много други фактори,
които влияят и влизат в правилното изпълнение на клека, но за жалост в рамките на едно видео можем да поместим само тази страна на монетата. При клекът имаме много, много, много други променливи и за съжаление отново за 10-15 минути можем да поберем само толкова. Това беше видеото от нас, надявам се, че е било полезно. Ако е било така, знаете какво да направите. Спонсорирайте канала, като ударите 1, 2, 3, 4, 5, 6 палеца нагоре и разбира се, се абонирайте, за да не изпускате още важно и полезно съдържание като това. И с това ще се видим къде, разбира се, в следващото видео. Чао, мен!